И здравейте хора, аз съм Дамастър ВГ и днес играем в Ghost MC с 10. Че нищо не мога да се ориентирам къде са. С тази, чакай, че... не мога да намеря. Добре, чакай, ще се пусна нормално, ето. Какво ще правим? Ти ще кажеш, ти ще го правиш. Да, отваряме нов канал. Уния, бе. Махай се от тук. Остай го, бе. Отваряме нов канал. PP Masters, който... Мисля, че ти ще го покажеш утре сутринта някъде. Искам да ме видиш. Да, бе, утре ще го покажа сутринта. И сега ще ви покажа Facebook страницата, която направихме към него. Ето, току-що направихме, няма нищо. Само сложихме курицата и снимката и... Да, ще оставя линк в описанието. Чакай, че аз май нещо на нож, ето. Ето я. Така, пак ще я покажа. И да. И имам още една много важна новина. След един месец отварям нов приват сервер и когато го отворя, когато наближи това, ще кажа след. Поговорил съм с някои приятели да са вътре, но главно само ютубър ще са вътре. Дамастър ВГ не е ютубър, но съм му обещал. Къде имаш тази броня? От Лардов. Ще взема това. Черна, че е готина. Аз не мога да се я взема, бе. Цъка я цялата, бе, виж я така. Аз нещо не мога да я взема. Сега съм черен. Черен ли съм? Не, само с каска. Добре, разбра, значи как става. Не, нещо не ми се получава, мамера. Черен ли съм? Не, те ще остана с каската. И добре, това беше. Искам само да кажа името на сървъра. Името на сървъра ще... Сървъра, буквално целият сървър, реших точно сега, докато правих клип, да след месец да го отворя и... Yes, бе. Давай. И той ще е посветен на новото каналче. И се надявам да ви хареса. Ще ми пишете в описанието, по-скоро в коментарите. Аз в описанието говоря. Не, опа! Това ли беше? Да, минахме джампа. Аз паднах, няма значение. Да. И това беше от информативното клипче. Надявам се да се зарадвате, че двама ютубъри са се нагласили да отворят. Ще има и тениски. Да, общи. Майко, блишнах се. Нали общи ли? Общи. Да. И надявам се да ви радва, че двама ютубъри са се нагласили да направят общ канал. Двама добри приятели. Нищо, че един е по-малък с 2 години. Надявам се и за сървъра да ви хареса. Ще го отворим, ще е хубав, с няколко приятелчета. Ще е SMP, понеже знаете с половини. Е много трудно. И искам да ви кажа, защо аз нямам идея какво се прави с плugините, аз съм много зле с плugини. И искам да ви кажа, че повече няма да има клипове за почувате. Официално аз вече напуснах този сървър. Аз нищо не съм разбрал.
напуснах и освен, че напуснах, ме изгониха. И аз не знам защо, може би защото съм изразнил онера. И ако искате, сега ще споделя да найдем StarBG, да видите, че онера, който вече е на рутината BG, е заради ли ти? Да, сега ще покажа. Да. Както виждате, На кой имаш скайпа е там? С като? на рутината BG вече ме е блокнал. И... Я, покажи. Ей тук, дето пише Кристиано. Истински ли е? Не, това е един мой приятел, който си... Добре, иначе... Ето, даже може да го прочетете. Аз бягам като Кристиано Роналдо. Бяга той Кристиано Роналдо не мой бяга. Както видяхте, онера ме е блокнал. Блокнал ме от колко време? Вече е 1 месец. И честно да ви кажа, мен изобщо не ме интересува. Имам доста договорене с Mr. Flish BG, RBG Plays, Awaket, Nelly. Да кажа, почти всички готини познавам, но те не искат да снимат с мен, защото се срамуват, че не съм известен. И това е. И ако искаш спирай това. Аз това имам. Чакай. Човек, аз паркура... Знам, аз те видях къде се, ако искаш да го спрем на спауна. Ето тук където е. Ето. Така. Ние сме едни от най-добрите приятели в училище. Добре, до тук.